на финтовете на Джангъра и кирозите в Несебър и Бургас подскачат от кеф. Браво! Браво! Защото това е един блестящ футболен техник и в същото време мислещ играч. Плеймейкър от голяма класа, треньор от голяма класа, спортист от голяма класа, чието спортно дълголетие сигурно е за Гинес, понеже на 50 години вкарваше голове по футболните терени. Така че спортната, футболната емблема на Несебър, човекът, който тази година донесе 3 купи футболни в Несебър, Николай Русев Джангъра. Николай Иванов Русев, известен като Джангъра, е роден на 26 август 1956 година в Несебър. Играе като полузащитник в отборите на Несебър, Черноморец Бургас, кипърските Анагенисис и АПЕП, а по-късно за удоволствие помага с богатия си опит на аматьорските Оризаре, Ахелой и Черноморец Несебър. Финалист е за Купата на Съветската армия през 1989 година с Черноморец Бургас. Има 2 мача за бургаските акули в турнира за Купата на носителите на купи. През годините е старши треньор на Несебър, Черноморец Бургас и кипърските Анагенисис и ПАЕ. В момента е треньор на Общински футболен клуб Несебър. Води тренировките на отбора с хъс и мотивация, а възпитаниците му тренират всеки ден на стадиона. Русев е взискателен, но умее да поощрява състезателите си, иска да открои най-добрите им качества и не случайно Джангъра е единственият треньор, успял да класира Несебър в А група. Паметен момент, за който си спомня с умиление, а купата от 2004 година е поставена на челно място в кабинета му. Ами тези купи са всички ценни за мен, защото повече от купите са ги спечелили децата от нашата школа. Значи децата на нашия град. И се вижда, че ние така имаме таланти в нашия град. А най-ценната, те всички са ценни, но има една по-ценна, когато влезнах в А група и си я пазим тук горе. Едно така хубаво поколение футболисти бех събрал в Несебър. И с тези момчета в продължение на 3 години работихме усърдно и мога да ви кажа, че знаеха си кътните зъби абсолютно всички. Играеха приятно, радваха хората в Несебър. И малко и късмета така беше на наша страна, защото последния матч се решаваше дали да влезем или да не влезем в А група. Матчът беше в Несебър срещу Добрич, много добре се спомням. Отбелязан ги гол в 13-12 минута и така свърши матча и влезнаха. Бех много щастлив, защото целият град беше щастлив. Защото един малък град, показахме, че един малък град като Несебър, красив от всякъде, може да има отбори в А група. През тази година, след известно прекъсване, Николай Русев класира отбора отново в Б група, като за първото 6 месече спечели 3 купи. За първо място в В група, трофей от турнира за Купата на Аматьорската лига и купа за шампион на приятелския турнир в Поморие през зимата. Николай Русев не само е най-популярният местен футболист и треньор, но има и честта да помага за прогреса на местните млади футболисти, като не случайно дълго време е директор на детско-юношеската школа в Общински футболен клуб Несебър. Със своето спортно дълголетие Русев е най-възрастният състезател в областните аматьорски групи по футбол, като макар и рядко влиза в игра за петодивизионния Черноморец Несебър и ниже гол след гол. Въпреки че имал много възможности да остане навън, да избере друг град, Николай Русев избира Несебър, защото силно вярва в максимата, че камъкът си тежи на мястото. Моя роден град. Обичам града, обичам хората в нашия град и държа на него много. Затова си турнах тук в Несебър, да продължа кариерата. Най-хубавия град за мен, с най-добрите, най-топлите хора. Много трудно мога така да се отделя от този град. Отделял съм се, но винаги носталгията съм имал.
и не ми ли замирише на море. Все едно няма живот да... Сигнал съм се тук и тук ще остава.